Айде сега. Ама силно, за да може да чуят. Мила моя мама, сладка и чуличка, как да кажа, мама. Колко? Ти куличка. Айде пак. А я се обърни сега ми кажи на английски. Как е рибка? Знаеш ли? Фиш. А куче? Да. Да. Дог? Как ще ме попиташ как се казвам на английски? Как се казва? Не на английски. What? What's your name? И аз какво трябва да ти кажа? My name is Fun. Ама обърни се да ми кажеш. Обърни се към мама да ми кажеш. My name is Fun. Браво! Айде кажи сега чао-чао. Ciao, ciao. И целувка дай.